Dolf Lundgren, Луис Госет младши Наказателят. Участват още Яроен Крабе, Ким Миори, Брайан Маршал, Нанси Евърхарт, Бари Ото и други. Музика Денис Драйт. Оператор Иън Бейкър. Сценарист Боаз Якин. Режисьор Марк Голдблат. След 5 години обжалване, соченият за втори човек в мафиотската фамилия Франко Дино Морети беше оправдан по обвиненията за убийството на полицая Франк Касъл и семейството му. Морети твърди, че е невинен и не знае кой стои зад 125-те убийства на мафиоти, които бяха извършени през последните 5 години и които често се приписват на мистериозния човек, наричан от всички наказател. Лори Силвърс от мястото на събитието. Господин Морети, как се чувствате след като ви оправдаха? Страхотно, страхотно. Прокуратурата ще обжалва. Какво мислите? И 100 пъти да обжалват, пак ще спечеля. Това е Америка. За невинните има справедливост. Боите ли се от наказателя? Ето какво ще ви кажа за този наказател. Ако се доближи дори на 1 километър разстояние от мен, ще разберете какво значи думата наказание. А сега, ме извинете. Е, чухте сами. Соченият за шеф на мафиотската фамилия Франко отново заяви, че не се страхува от наказателя, въпреки че 125-ма мафиоти бяха убити от самозвани отмъстител през последните 5 години. Лори Силвърс за новините на канал 8. Имам ли бъдеще в политиката? Хайде да отворим шампанското. Ще го донеса. Не, вие проверете къщата, аз ще го донеса. Майки, пусни малко музика. О, дяволите! Боже! Джоуи! Хайде, време е за купон. Джоуи! Ти! Пуснете камерите! Давайте! Хайде, момчета! По-бързо! Thank you.
там има човек. Дай близък план. Виждате ли? Кой е това? Боже, наказателят! Той е! Дай близък план! Още по-близък! Готово! Снимаш ли? Бягайте! Снимаш ли? Снимай! Всичко се разхвърча! Не спирай камерата! Хайде, господи! Отговори ми. От години те питам, защо? Защо невинните са мъртви, а виновните са живи? Къде е възмездието? Къде е наказанието? Или ти вече си отговорил? Каза ли вече на света? Ето възмездието, ето наказанието. Ето ги. От моята ръка. Мамо, няма ли да чакаме татко? Татко е на работа, ще дойде направо при баба ви по-късно. Джули! Джули! Вярно ли е, че вече няма да сте шеф на отряда за залавяне на наказателя? Без коментар. Имате ли следи? Без коментар. Още ли твърдите, че наказателят е покойният Франк Касъл? Категорично. И го твърдите, въпреки че официално Касъл е мъртъв. Нямате ли си по-важна работа? 2 часа след полунощ по дяволите. Мамка му. Оставете ме на мира. Браво на тебе. Много умно. О, шефе, явно е важно, щом си тук посред нощ. Важно е. Имам съобщение от кмета. Цитирам. Франк Касъл е мъртъв. Не дай да приказваш, че е жив. Иначе той ще те изхвърли от полицията. И ти ще бъдеш съгласен. Не искаме хората да си мислят, че лут бивш полицай избива мафиоти, като че ли това му е хоби. Защо? Защо? Бърковиц, късно е и съм уморен. Предупредихте. Какво стана с теб? Добре, да снимаме нов материал. Лейтенант Бърковиц? Да. Инспектор Сам Лиери? Сам. Саманта. Веднъж работихме заедно преди 5 години, по залавянето на хероина на морети. Бях под прикритие. Правих се на проститутка. А, да. С какво мога да помогна, инспекторе? Искам да бъда ваш партньор. Не работя с партньор. Преди сте работили? Да, преди. Миналото. Не търся лесното. Мога да работя здраво. Сигурен съм. Не сте, дори не ме слушате. Така е. Дори не ви слушам. Защо? Защото съм работил с най-добрия. Всеки друг ще ми губи времето. Не сте първият човек, който иска тази работа. Но съм най-квалифицираният. Защо мислите така? Бях първа по успех в академията. Резултатът ми в стрелбата е един от най-високите. Станах инспектор от първия път и съм най-младият полицай постигнал това. Вашите родители сигурно се гордеят. Но защо да ви взема за партньор? Мисля, че Франк Касъл е наказателят. Знаете ли къде е кабинетът ми? Да. Бъдете там в 9. Точно. Господин Франко, как се чувствате у дома? Току-що кацнах, за сега съм добре. Ще бъдете ли отново, бос? Полетът беше дълъг, той е уморен, оставете го. Не се ли боите от наказателя? В Европа смятат, че вие сте го измислили, за да си продавате вестниците. Няма наказател. А от какво умират съдружниците ви в последните 5 години? От стрес, предполагам. Благодаря ви. Хайде, стига. Стига толкова. Един момент. Мога ли да ти помогна, инспекторе? Вече ми помогна, Франко. Така ли? Как? Както червеят помага на рибаря. Радвам се, че се върна от дома, Джани. Бях останал без примамка. До скоро.
Стресът ги е убил, а? Голям смях. Хареса ли ти в Европа? Не беше лошо. Научи ли нещо в тези елитни училища? Покажи му какво си научил. Имаш ли монета? Да. Ето. Гледай. Страхотно. Мога и с банкнота от 10 долара. Малко ми е скъпичко. Дай това на Луи в кухнята и го поздрави. Нека ти даде още едно парче чизкейк. Загуби ли нещо? Е? Казвай, много ли са зле нещата? Зле ли? Ако не беше се върнал, аз щях да бъда бос на фамилията. Вече няма да има фамилии, Джим. Това е отживелица. Няма бъдеще. Вече няма да има войни и територии. И как ще убедиш другите? С проява на щедрост, която ще накара дори Фреди Делео да размисли. Уредил съм след седмица да докарат 600 кг дрога. 600 кг? На стойност 500 милиона. Ще има за всички, стига да работят заедно. Една група за охрана, друга за получаване на стоката и една за разпространение. Не е много трудно, нали? А какво ще правим с наказателя? Едно по едно, Джим. Първо ще се обединим. И после ще го убием. Извинете, любезни господине, виждам, че към вас съдбата е била по-благосклонна. Какво? Бихте ли помогнали с някой долар на бедния служител на Мелпомена? Какъв служител? Актьор, господине. А, разбира се. Благодаря ви. Ей, нали ти казах да не притесняваш клиентите? Рич, изхвърли този буклук от бара. Не. Хайде. Нямате право. Настоявам за уважение. Не съм буклук, аз съм човек. Може би трябваше да опитам с Юджин О'Нил. Здрасти! Времето е хубаво за сезона. Трябваше да се срещнем преди 4 часа. Знам. Цял живот се това слушам. Измъквам се от отговорност. Не спазвам ангажиментите си. Къде ще пристигне дрогата? Дрога? Дрогата ли? А, да. На K-30. Но мястото не е голямата новина. Новината е кой ще бъде там. И кой ще бъде там? Всички. Вече работят заедно. Едно голямо щастливо семейство под крилото на стария ти приятел Джани Франко. Господин! Успешен лов! Живо. Моментът наближава. Не мога да се справя с това нещо. Много сложно. Майната ти.
И на теб. Да го духаш! Спрете! Там има 500 милиона долара. Успокойте се! Дръж! Провери периметъра. Хайде! Червене дно. Обади се. Червене дно. Размърдай си задника. Какво? Всичко наред ли е? Да. Червен две, какво става? Имам болни бъбреци. Трябва да пикая. Ами пикай. Всичко наред ли е? Да. Тук е мъртвил. Говори бреговата охрана. Спрете двигателите. Какво правите тук? Трябваше да акустираме. Корпусът пропуска вода. Вижте сами. Минути за къснение. Боже, смотани французи! Ето ги! Ето ги! Закъсняхте с 15 минути, тапанари. Какво си мислите? Стотин килограма дрога, 7 мъртви мафиоти, всички от различни фамилии. Явно наркосделката се е провалила. Помисли пак.
Хидеко Танака. Неомъжена, около 40 годишна. Има една дъщеря, осиновена, няма американка, която не се отделя от нея. Танака е завършила бизнес в Харвард и е първата жена шеф на Якудза. Яку какво? Якудза, японската мафия. Доста далече сме от Япония. Така е. Какво правят тук? Не знам, но скоро ще разберем. Добре. Лейди Танака. Господин Франко, за мен е чест. Много съм слушала за вас. И аз за вас. Седнете, моля. Не, благодаря. Ще говоря кратко. От известно време насам следим организацията ви. Водачите ви бяха избити. Хората ви са неопитни. Малката ни демонстрация на K-30 го доказа. Вие сте слаби, господин Франко. Уязвими. Но ние не сме. Можем да провалим всичките ви операции. Както законните, така и незаконните. И то много лесно. Но ние не искаме това. Моите уважения, но да спрем с общите приказки и да поговорим по същество. Какво искате? Съдружие. По-точно? Вие ще ръководите бизнеса, като се занимавате с ежедневните задачи. Ние ще поемем организацията, инвестициите и финансовите услуги. Я стига. Не съм свършил. Как ще делим печалбата? 75% за нас, 25% за вас. Няма да бъда служител на някакви жълтури. Ясно ли ви е? Не знам за вас, но фамилията Делео не работи за никого. За кого се мислите, подяволите? За кого? Ние сме Якудза. Когато вашите предци са били овчари и са чукали овце, нашите са били господари на престъпността. Аз не ви правя оферта. Аз поставям искания. А ако не ги приемем? Взели сме мерки, за да сме сигурни, че ще приемете. Вие, американците, имате голям потенциал за насилие. Но то е хаотично. Без ясна цел. Ще се научите. Приятен ден, господа. Какво ще правим? Имаме само една възможност. Започваме война. Сега пък какво ще правиш? Компютърни игри ли ще играеш? Надявам се да намеря Касъл. Сериозно? Сериозно. И как точно ще направиш това малко чудо? Ами, влязох във всички бази данни с информация за него. Програмирах компютъра да анализира вероятните местоположения. Леле. Дори наказателят трябва да живее някъде. Ей. Виждаш ли това табло? Да. Имам го от 5 години. Всеки път, когато той убие някого, забождам червена кърфица. Проверил съм всяка сграда и всяка уличка в града. Но за сега съм намерил само такива ножове и цяла кутия гилзи. Вече съм претърсил града. Търсил съм в него, около него, над него. Навсякъде. А под него? Взех червено. Другите не ми харесват. Червеното е грозно. Според мен пък е супер. Здравейте, аз съм Мечето Питър. Много ви обичам и за да ви го докажа, ще ви науча на някои неща. Какви, Питър?
Роджер! Роджер! Ехо! Ехо! Излез! Излез, където и да си, подяволите! Котел бълбука и в нощта от тук да се умитам веднага. С твоя усет към драматичните появявания трябва да станеш актьор. Ще си помисля. Какво правиш тук? Че какво да правя в канализацията на този велик град? Разглеждаш забележителности. Много смешно. Аз ти нося новини, а ти ме натъжаваш. Всичките мислят за мъртъв. Те ще се избият взаимно. Загаси осветлението, когато тръгваш. Много умно! А ти какво ще правиш, докато трае касапницата? Ще си взема отпуск. Да, парижката канализация е прекрасна през този сезон. А децата? Какви деца? На новите босове малките деца са в огромна беда. Отвлечени са от японците. Босовете да платят откупа. На вятъра ще хвърля своите пари. Децата продадени ще бъдат, разбери. Не проумяваш ли? Ти от 5 години ги избиваш без жал. Бащите са слаби, не могат семействата си да опазят дори. Аз наказах виновните. И в резултат на това сега невинните страдат. Направи нещо! Трябва да направи нещо. Няма какво да умуваме. Да отвлечем дъщеря й и на срещата да й опрем пистолет в главата. Преди да отвличаш някого, нека ти разкажа нещо за госпожа Танака. Единственият ти близък бил нейният брат-близнак. Отраснали в сиропиталище в Токио след войната, цял живот живели заедно. Но той измамил якудза с много пари и не искал да ги върне. Те не му направили нищо заради нея. После и на други им хрумнала същата идея. Преди тя да оглави организацията, другите босове поискали да докаже лоялността си. И знаете ли какво направила тя? Прибрала се вкъщи. Сготвила вкусна вечеря на брат си. Изчакала го да се нахрани и после му прерязала гърлото. Боже, предлагаш да не я закачаме ли? Нищо не можем да й направим. Тоест, никой не може да спаси децата ни. Този, който можеше, лежи на морското дъно. Аз ще отида на срещата. Да. И аз ще отида. А аз не. Чудесно, парите за децата. Търговията с хора носи добри пари. Не плачи, всичко ще бъде наред.
Няма да бъде наред. Тук съм заради баща ми. Не е вярно. А защо сме тук, Всезнайко? Не знам. Искат откуп за нас, защото бащите ни са богати гангстери. А защо съм тук? Моят баща не е гангстер. Ти да не се шегуваш. Твоят баща е най-големият гангстер и страхливец. Татко каза, че проблемите ни са заради него. Глупак! Ти си глупак! Престанете, престанете! Защо се биете? Всичко ще бъде наред. Искам вкъщи. Ще се прибереш. Кога? Скоро. Ето така, не дей да плачеш. Вземи. Ела с мен. Остави я на мира. Влизай. Всеки ден, в който децата ги няма, ще ви струва пари. Предай съобщението на твоите хора. Бягай! Бързо, бягай!
Чакай, чакай. Кои са тези двамата? Не знам, мълчат като риби. Кротко. Казах кротко. Май крие нещо под дрехите. Може ли? Заповядай. Какво е това? Проблем. Разкарай ги от тук. Остави на мен. Добре. Лейтенант. Няма да повярваш. Да видим. Децата на новите босове са отвлечени. Наказателят е основният заподозрен. Грешат. Логично е. Знам, че е логично, но грешат. Имаш ли причина да го твърдиш? Имам две причини. Според източниците ми, децата са тук. Сигурен ли си? Бих заложил репутацията си, ако имах такава. Имаш ли и за мен? Какво? Едно от тези неща. Ако държат децата тук, значи имат цял арсенал. Мръднеш ли наляво вместо надясно, си мъртъв. И критиците казаха същото за моя Хамлет. Стой тук. Внимавай.
тази вечер в заведението зададе много скъп въпрос. Струваше ни почти 2 милиона долара в брой. Според теб, колко болка може да се купи с тях? Има ли отговори, от които да избера един? Няма. Кой те изпраща? Батман. Имаш ли усещането, че не ти вярвам? Мислиш ли, че ми пука? Отлично понасяш собствената си болка. Да видим дали понасяш и болката на другите. Ще ми кажеш ли? Ти си много голям и над. Имам ангажимент. Оставям те в ръцете на господин Ито. Той ще те поддържа жив по-дълго, отколкото ще ти се иска. С Богом! Ей! Приятен ден. Чакай. Ела тук. Искам да ти кажа нещо. Сайонара. Не искам да те мъча много. Кажи ми къде са децата. В изоставения склад на видео. А, погрижи се за тях. Благодаря за съдействието. Може да прекараш тук целия си живот и пак да не намериш улика. Може да имаме късмет. Вечната оптимистка. И кой го казва? 5 години без улики, но тръгна да обикаляш канализацията с мен. Защо? Какво защо? Защо не се отказа? Защото знам какво е да се откажат от теб. Кой се отказа от теб? Всички. Освен него, нали? Да. Какво стана? Знаеш, че мъжете пият по едно питие след работа. В моя случай пиех питие преди работа, после по време на работа и накрая вместо работа. Това се превърна в проблем. Никой не искаше да го реши, особено аз. Бързо ме изпратиха да събирам разни гилзи на стрелбището, да не се занимават с мен. И тогава се появи Франк Касъл. Току-що станал инспектор и каза, че иска да се учи от човека, който знае всичко за залавянето на лошите. От мен. Вземе за свой партньор и ми помогна да се стегна. Показа ми как отново да бъда полицай. Мога да се изцапам малко заради приятел.
Когато си върнем децата, ще изтръгна сърцето с голи ръце, кълна се. Не, благодаря. Пия лекарства. Ей, на здраве. За безпроблемното връщане на децата ни. На здраве. На здраве. Започваме. Значи, господин Франко реши да не идва. Мъдро решение. За какво говориш? Ах ти, проклета кучко! Какво чакаш? Ще ни избиеш ли? Давай! Вече го направих. Шампанско. Чашите. Жаден ли сте, господин Делео? Понеже не пихте алкохол. Моля, пинете нещо по-леко. Черно кафе, благодаря. Моят автобус. Ей, това е моята спирка. Ей, ей, пропусна спирката ми. Съжалявам. Благодаря. Няма защо. Детето е готово, корабът отплава след час. Това е Джим. Ставайте! Спокойно. Не се плашете. Ще ви заведа вкъщи. Хайде, елате. По-бързо. Хайде. Качвайте се бързо, в автобуса. Бързо, бързо. Отведоха Томи. Къде? По коридора. А Кати? Къде е? Качвайте се. Хайде. Стойте в автобуса. Стойте тук. Томи,
Къде е Кати? Не знам. Хайде. Върнах се за куклата си. Тичай към автобуса, Кати. Пусни го! Стреляй! Залегнете! Къде е Томи? Хванаха го. Ще го спася. По-бързо! Хайде! Убързайте! Дръжте се! Дръжте се! Не стреляйте! Хайде, деца! Насам! Бързо! Бързо! Хайде! Мама тук ли е? Спокойно! Спокойно. Здравей, Франк. Как си? Бях зает. Знам. Знам, че беше зает. Аз броя труповете.
Какво стана, Франк? Франк е мъртъв. Ясно? Разбирам. Затова реши, че и всички останали трябва да умрат. Не. Ако си виновен, умираш. Съдът решава кой е виновен. Не полицаите. Ние се заклеваме да спазваме закона. Помниш ли? Търсете от 5 години. Защо не дойде при мен за помощ? Нямах нужда от помощта ти. Ти си болен, знаеш ли? Не съм. А как ще обясниш 125 убийства за 5 години? Върша си работата. Под дяволите! Това не е шега. Ще те пратят на електрическия стол. И аз не мога да направя нищо. Трябва да говориш с мен. Довери ми се! Довери ми се! Те бяха и мое семейство. Бяха и мое семейство. Довери ми се! Довери ми се! Довери ми се! Ясно. Искаш да умреш. Това ли е? Майната ти. Умри тогава. Франк, когато познавах, умря преди 5 години. Майната ти. Отворете вратата. Не, моля ви, не дейте. След 5 минути Франк Касъл, бившият полицай, който еднолично воюваше с организираната престъпност, ще бъде отведен в съда и ще получи обвинение в 125 предумишлени убийства. Още не се знае къде е Томи Франко, синът на мафиотския бос Джани Франко. Къде е Бърковиц? Страда. Какво се случи? Какво те засяга? Засяга ме. Аз съм му партньорка. Той много дълго носеше бремето сам. Имаше нужда от помощ, но ти не беше до него. Разчиташе само на мен. Напусна полицията след разговора ви. Живееше за деня, в който ще те намери, за да ти помогне. А ти му отне надеждата. Той е най-добрият ти приятел. Защо искаш да го повлечеш със себе си? Ти беше животът му преди да се случи това. Ти беше животът му и откакто се случи, знаеш го. Колко дълго може да живее след като изтръгне сърцето му? Много дълго. Като теб ли? Това ли искаш за Джейк? Да живее като теб? Обади му се. Какво? Казах, обади му се. Лека нощ, тъпанар. Оставете го. Станалото със семейството ти беше грешка. Ако можех, щях да ги върна, но не мога. Заклевам се в живота на сина си, Томас Антони. Искам да го намеря. Не мога да се справя сам, за съжаление. Имам нужда от теб, Касъл. Ще ти дам каквото искаш, ще направя каквото желаеш.
Кажи нещо. Майната ти. Ще се изразя по друг начин. Живот за живот. Няма да те питам два пъти, Касъл. Е? Добре. Ще го направя. Но запомни. Когато това свърши, умираш. Асансьорът спира на 40-ти етаж. Те са на 41-ви. Пазачът във фойето има ключ. След 5 минути натисни първото копче. Какво ще стане? Осветлението ще угасне. За всеки случай ще го кажа. За мен беше чест да те познавам. Подобно. Ето ти бронежилетка. За всеки случай. Вземи за всеки случай. Както искаш. След 15 минути натисни второто копче. Какво ще стане тогава? Всичко ще се взриви. Ей! Трябва да пикая. Заповядай. Хубаво. Но какво ще каже шефът ти за жълтото петно на стола? Ей, свали ми кожата! Успокой се! Какво? Ти ли ще ми го извадиш? Тръгвай! Може ли един въпрос? Какво? Искаха ли ти IQ тест, за да те назначат? Не. Така си и знаех. Ей, носи пицата! Може ли да те питам нещо? Защо уби всички тези хора? И отмъщението си има граница. Явно не съм стигнал моята.
Накъде? Не натам. Ти тръгни натам. Добре ли си? Мен хич не ме мислете. Бързо за работа се заемете. Ей, погрижете се за него. Ще се оправя и сам. Благодаря. Дръж. Време ви трябва. Не се знае. Асансьорите са много капризни. Също и полицаите. Колко време? 10 минути. Колко време? Ей, колко? 5 минути.
господин Франко. Радвам се да ви видя отново. Пусни го. Получи каквото искаше. Още не съм. Спрете, господин Франко. Не можеш да спечелиш. Ако го убиеш, ще те застрелям. И кой ще загуби повече? Определено не аз. Какво искаш? На колене. На колене! Захъпи дулото. Давам ти дума, че той ще живее. Как мога да бъда сигурен? Не можеш. Но по-добре малък шанс, отколкото никакъв. Налапай цялото дуло. Натисни спусъка. Сега, сега! Това е част от образованието ти, гледай. С Богом, господин Франко! Добре, момчета, хайде! Томи! Татко! Томи! Дай да те видя. Ще тръгваме ли? Да. Добре, хайде. Чакай ме отвън, сине. Аз ще се погрижа за него. Мога да помогна. Чакай ме отвън. Трябва да те поздравя, Касъл. Направи нещо, което считах за невъзможно. Унищожи конкуренцията ми. Благодарение на теб останах само аз. След 5 години новата ми организация ще бъде най-мощната престъпна групировка в света. А момчето, чийто живот спаси, ще я наследи. Единственият, който би го застрашил, ще бъде отстранен от мен. Ти ми върна сина. Много ти благодаря. Задължен съм ти. Ще се видим в ада, Касъл. Татко! Томи!
Ще те убия! Добре. Може би, ако го направиш сега, няма да станеш като него. Хайде. Направи го. Направи го. Направи го. Какво е станало? Разделете се. Франк! Франк! Ти си добро момче, Томи. Стани добър мъж. Защото иначе аз ще те чакам. Къде тръгна? Още говоря с Бог понякога. Питам го дали това, което прави, е добро или лошо. Още чакам отговор. И докато не го получа, ще бъда тук. Ще чакам. Ще наблюдавам. Виновните ще бъдат наказани. Ролите озвучиха артистите Татяна Захова, Ева Демирева, Илиан Пенев, Христо Бонин, Николай Върбанов, преводач Елена Илиева, тон режисьор Стамен Янев, режисьор на дублажа Мария Ангелова, студио Медиа Линк.